Той възседнал, нека до аралските хора, които наистина носиха се в конове, не като египетският фараон, който носи на ръце, но той наистина демонстрирал любовта, която той проповядваше, смирението, което той показа не само на думи, но и на дело. Той казва: радвайте се много, синова дъщеря, възклицайте, Ерусалимска дъщеря, ето твоя цар иде при тебе. Амин. Ето твоя цар иде при тебе. Той е праведен и спасява, кротък и възседнал не на конове, не на ръце, но на осле, които наистина вид на смирение. Тази сутрин наистина всички ние да дойдеме пред Него